Хидрофобен ефект всъщност е свойството на керамично покритие, след като вече е активирало, след като вече е сформирало наночастиците върху повърхността на боята, да отблъсква мръсотията, като водата капсулира самата мръсотия и я отвежда от повърхността на самата кола. Хидрофобността може да е както плюс, така и минус, когато говорим за защита. Плюс е тогава, когато имаме силна хидрофобност и колата се самопочиства. Но минус може да бъде тогава, когато сме измили автомобила, но не сме го подсушили. Причината за образуването на тези водни петна по повърхността на боята е основно от съдържанието на минерали в самата вода. Какво се получава? Измиваме автомобила, капките остават на повърхността поради наличието на керамично покритие. Но водата се изпарява, но минералните частици не могат да се изпарят. Поради тази причина те остават на повърхността, втвърдяват се и се образуват самите водни петна. Как можем да предотвратим появата на тези водни петна? Много лесно, като спазим няколко стъпки. Първата от които е да измиваме автомобила с деионизирана вода. Втората стъпка е да подсушаваме автомобила с микрофибърна кърпа. И разбира се, третата стъпка е да поставим защитно покритие, най-вече, за да можем дори при образуването на тези водни петна самата боя да бъде защитена. А как да ги отстраняваме? Единственият начин да се отстранят тези варовикови отлагания е или с полиране, или с Water Spot Remover, или това е продукт, който след напръскването активира минералните частици и спокойно можем да ги отстраним с микрофибърна кърпа.